Рибарица, общинско ръководство на партия ГЕРБ, град Тетевен, общински съвет на БСП, град Тетевен, национален съвет на жените социалисти, София. Професионална гимназия по строителство и електротехника Тетевен. Средно спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. Основно училище Георги Бенковски, село Рибарица. СОУ Георги Бенковски, град Тетевен. Съюз на офицерите, сержантите от запаса и резерва Панагюрите. Видя от туристите на национален конкурс постъпките на Бенковски Панагюрите, Костина. Учебно-авиационен център, Долна Митрополия. Граждани и почитатели на делото на Бенковски. Национално дружество Традиция, които ще отдадат и почетен зал пред делото на априлци. Уважаеми съграждани, а сега пред вас ще бъде възпроизведени последните мигове от живота на войводата Георги Бенковски. Възстановката ще бъде изпълнена от Национално сдружение Традиция. Уважаеми почитат и поклонници на делото на априлци, 139 години ни делят от оня паметен април, в който се сложи началото на истинството, на българското освобождение. Тя, свободата, прогледна в една тъмна килия и съзря непрогледното. Тя видя извисената история,
Едно минало величие, което имаше за цел пробуждането на един народ. Тя свободата беше лелея на мечта на хайдушките чети. Пропътува с горския пътник на Раковски. 9 години скита с апостола на свободата Васил Левски. Програмата на Каравелов. Тя свободата превърна кожата на българина в тъпан, а ръцете му в чукове, за да изкове оръжието на истинството, на българското освобождение. Бунтовният април на 1876 година. Предателство предизвика ранното избухване. 10 дни трае опиянението от глътката свобода, за да дойде покрусата на погрома. Но нали пламъкът на бунта опожарява най-напред високо извисените? Така и князът на революцията се отзова сред изпепелените титани. Георги Бенковски. След пророческите думи, изречени на връх Лисец пред димящата Стремска долина, пътят до епилога е сравнително кратък, но не и лесен. Районът на Тетевен е пълен с редовна войска и несекващи потери. Уважаеми зрители, преди 139 години тук в местността Костина завърши епизодът на априлското въстание с гибелта на неговия водач и организатор. Бележитият революционер Георги Бенковски. Предателят Нейо Николов Брусненина съобщава на Мюдюрина в Тетевен, че той лично е предал на дядо Въло Стоилов мечката, Бенковски и неговите другари. Отец Кирил, Сефо Радович Далматинеца и Захари Стоянов, които укрил в една пещера с обещанието да ги заведе до Троян. Турците залавят дядо Воло. Жестоко го измъчват в конака, но той отрича. Едва при направената очна ставка с него Брусненина, той признава пред заплахата, че ще бъде убит. Дядо Въло се съгласява да изведе въстаниците с лъжата, че ще ги води за Троян. Като ги преведе през нарочно направения на река Костина мост, където в очакване е скрита потерята на жестокия и кръвожаден турски полицай Каджилю Звяр. След малко ще видите как турската потеря пристига от града, спира недалеч от реката и от това място посочват на дядо Воло къде се намира моста и засадата, като го изпраща да изведе въстаниците от пещерата и преведе през нарочно направения мост. Дядо Въло е предупреден, че ще бъде следен от Запието Менчо, който ще го убие, ако не доведе въстаниците.
изтезания, турската пътеря ще се отправи към реката и ще направи оглед за последно на моста, след което ще премине на отсрещния бряг, за да се маскира в засада и, разбира се, да очаква пристигането. Няма да измине много време и Менчо ще пристигне, за да съобщи на хаджи Люзгяр, че дядо Въло води въстаниците към уреченото място. След направените приготовления, хаджи Люзгяр ще разпредели заптиите по групи и същите ще заемат позиция скрити в шубрака близо до моста. Дядо Въло слиза през гората заедно с Бенковски и неговите другари, като най-безцеремонно ги лъже, че в Балкана няма вече турци. Че от Сърбия са влезли 12 чети да помагат на нашето въстание. Уверява ги да бъдат спокойни. Групата ще спре да пие вода от извора, след което ще се отправят към ливадата и моста. Стигнали пред моста, дядо Въло спира и изчаква да се съберат всички до него. Сочи стоягата си от срещната страна на реката, като им казва: трябва да преминем през моста оттатък реката. Там живее моят зет, който ми е приготвил храна за изпът и ще ви преведе по преки пътеки за Троян, където ще стигнете рано още тази вечер. Смущава се дядо Въло, защото знае какво ги очаква. Едри капки пот избиват по челото му. Сваля кълпак, избърсва челото си, бърже се кръсти и целува ръка на отец Кирил, като казва: хайде, момчета, след мен, дръжте се един до друг, че мостът е тесен, да не падне някой в реката. Тръгват по моста така: дядо Въло, Бенковски, отец Кирил и Стефо Далматинеца. Последен е Захари. Войводо, вижда ми се мостът съмнителен, като че ли човешки крак не е стъпвал по него. Захари, не се намираме на моста на река Марица в Пловдив, а тук в Тетевенския Балкан, където рядко стъпва човешки крак. Дядо Въло избягва и се скрива зад паднал бук. Станалото не остава незабелязано от Захари
И докато той пита защо дядо Воло се крие, еква и първият залп. Бенковски е смъртно ранен. Залюлява се, пада, вади пистолет и стреля 2 пъти към засадата. Турците наскачат към него, отец Кирил ранен, пада до Бенковски, Стефа се опитва да избяга надолу по течението на реката, но 4 заптии го настигат. Той стреля и убива един от тях. Захари Стоянов, без да е ранен, скача от моста в река Ковскина и буйните води го отнасят, за да запази историческата истина. Баджилю Звяр отрязва главата на Бенковски, измива я в извора и в козинявата торба е отнесена в София. Подлото предателство на алчния за пари Нейо Николов Брусненина и слабохарактерния и страхлив Воло Стоилов Мечката отнеха живота на Георги Бенковски. Човекът носещ кристално чист патриотизъм, борец, революционер, демократ, беззаветно смелият организатор и водач на априлското въстание. Да бъде вечна славата на априлци!